То успех не е на всяка цена. Буквално. ако днеска всичко това, което сме изградили за последните две години, изчезне и се наложи аз отново да влезна да бачкам в ресторанта, ще го направя и няма да съм... Нещастъв. Християнството не е християните, <сък> не е хората, задължително, ами е твоята жива комуникация с Бог. Дори когато бях най-далече от него, аз бях като едно сърдито дете, което не, не звъни на баща си. Нося си аз, аз вярата от, от детството. Просто имаше един момент, в който аз имах нужда тази вяра да стане моята вяра, вече а не вярата на моите родители. Този ред на мисли, какви сте пороците на теб? Бил си включително в неправителствена организация против трафика на хора. Беше много <сък> интересен момент за мен, защото аз май нямам право да го кажа това нещо, но в не има му... Ние сме емоционални хора и си стоим за това и е много смешно, когато мъжете се правят, че не са емоционални. Ой, ние ревем като съдрани, Един път ни, ни, се случи да подгряваме галена. <laughs> нищо лично, нищо лошо. Това е все едно, брато, да ядеш мусака и в същото време ти сложат една топка сладолет отгоре. Бе. Музиката е нещо, което не е материално. Няма мирис вкус, не мога пипнеш, не мога го видиш на практика. Ти го преживяваш, ти го усещаш. Крис, чисто стилово, мислиш, че ще завиете някъде. Ние до сега не сме говорили за това. Това е първият път, в който го споменавам но... Много дуети знаеш, че рано или късно се разделят Мисля, че такъв сценарий е възможен И ти да поемеш по някакъв индивидуален път в това, което правиш Скъпи приятели, рядко съм вдъхновен от гост, който е по-малък от мен на възраст Обаче пък Крис Макаров е това приятно изключение от правилото Човека е с около 4 години по-малък от мен И въпреки това, наистина е успял да постигне това, което аз също се опитвам до такава степен, моето послание към света да достига до все повече хора и до все по-голяма публика. Крис е изключително вдъхновяващ в време, в което цари тотална безвкусица. Те с молец успяват да направят нещо толкова различно в нашето общество и със сигурност да повлияват младите българи в нещо много по-различно от салфетки спиртни напитки и прочие. Епизодът за мен е изключително интересен. Дайте му шанс до финала. Ще разберете супер яки подробности от личния живот на Крис Макаров. И сега е моментът, разбира се, да благодаря на най-големите дарители на канала. Дани Емо, Евгений Божо, Борката Владо и Ангел, царлавовете на нашия клуб Лъв, хората в моята затворена дискорд група, които са най-близко до мен. Ако искаш и ти да станеш част от тях, заповядай, брато. Така ще можеш да подкрепяш това, което правя и да получаваш и ексклюзивно съдържание към всяко видео и от разговорите с всеки един гост. Вижте специалните минути за Клуб Лъв с Крис Макаров. В много усилия вложихме в Разчитахме, че някак си ще, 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 гръмне страшно много, пък не стана точно така. Ти си имаш и друго превъплъщение. Ти не си само единствен музикант, въпреки че хората те познават предимно в тази твоя роля. Ти си и... Много ви се кефе на стила на обличане. Та това учи ли се? Какво ме... се прави? Гледам в момента между другото, че си с такава перлена огралица, нали така се нали? Да, това е от ми, между другото. Тя ме видя един път и съм с някакви перли, които не бяха най истинските <laughs> или нещо, не такова. Много <laughs> не ми е неприятно да говоря за България и се да е някаква лоша, нали такава коннотация, но, но в България за съжаление много го има, го има това, че... Вещ, това е ммче. Чакай да откриваме. Чакай да съм малко по сериозен в началото. Братя и сестри, това е поредицата едно на едно. Крис от Молец е тук срещу мен. Вече започнахме с Лигавиите. Изключително отпуснато ще бъде днешното комуникиране с госта ми по простата причина, че с този човек срещу мен се познаваме от повече от 10 години. Здрасти, Крис, благодаря ти за това, че ме удостои със своето присъствие. Драго ми е. Какви бяха тези звуци, които излязаха? Да, разгре, човек, нали, сега си. Говориме. Трябва да има какво да каже и как да го каже по правил начин. Твоето Да, твоето разгряване винаги включва и този Без малко тест, по ма не, толкова не коремен Да се получи добре гърлен трябва Великси. от дълбините да излезе. Великси. Великси. Виж сега, не знам дали има смисъл въобще да, да те представям. Все пак да кажа хора, ако не сте чували молец, най-вероятно сте чували, но това е едната половинка. Другата половинка от молец, те първа ще гостува и той може би след uh, 6 месеца, една година, малко така да има отстояние между двата епизода. Ще ви разкажа и много подробно откъде се познавам с Крис, но първо искам да изкажа своето възхищение от това, което направиха молец в зала едно на НДК, където отидох на акустичен концерт на двамата юнаци и абе, мислих си, че ще има само 16 годишни, които ще подскачат и ще са потни, нали? И ще са екзалтирани. Всъщност, имаше хора от всякакви възрасти. И наистина, този формат, който те са направили с тази музика, казва само едно нещо в ушите ми. Добър вкус. Едно нещо, което изключително трудно може да се запази в 2024 година в България, в една тотално челгализирана, ще си окажа абсолютно откровено, страна. Молец просто създават един продукт, който на мен изключително много ми харесва и той не е умишлено хипстърски, така да се каже. Всичко, което те създават и за което пеят, идва от душите им. След тези уникални суперлативи, Крис. <същ> благодаря, благодаря, да. добра четка, добра четка. <същ> Мисля, че добре го пооформих. Айде сега кажи за акустичния концерт. <същ> да. Тъй като малко преди да пуснем камерите, ми спомена, че това е един формат, който наистина на вас видва много отвътре, много при сърце. Това ли ще бъде молецте първа в да. концерти, а не толкова клубни участия? Еми, вижте, акустичният вариант на цялото нещо, или по-скоро да го наричаме по правилно лайф бенд варианта, защото акустично означава малко по-различно нещо, горе-долу е в тази посока, но нали, означава се само акустични инструменти. Тук не бяха само акустични инструменти, имаше нали, и други, но а, става просто жива музика, че всичко се свири на наживо, няма, няма подложки, няма... А, нали, такъв тип шорткъти, които се ползват по принцип. Те не задължително са лоши също, но така де. Направихме мега успешен концерт. Напълнихме я залата, беше супер. Аз много се вълнувах през цялото време, защото истината е, че това е нещо сравнително ново за нас и, е... и крие в себе си много рискове. А, не... Доста по-сложно е, но истината е, че като имаш гръб от музикантите, които имаме ние, нещата няма как да не се получат. Тук смешната история е, че пианистката ни, Алекс, я нямаше в продължение, в продължение на един месец преди концерта. А, бяха... Не е много смешно. Да, то си е притеснително. Тя беше в Америка, нали, с Ренесто, който също пее с нас. Те са съпруг и съпруга. Бяха в Америка да видят там семейството на на Ернесто и съответно почти всички репетиции, 80% от репетициите репетиции, тя ги изтърва. А пианото е изключително важен и основен инструмент. И аз наистина много се притеснявах за това, че може нещо да не се случи като хората. Но на 28 бяхме определили предишния ден, нали, при на 29-ти беше концерт, а на 28 бяхме определили в общиница от дневна репетиция. 9 часа репетиция бяхме направили тогава. И тя просто дойде на репетиция е изключително подготвена, всичко си беше научила, всичко си беше, защото имаше и нови неща. нали, то в процеса на репетиция някои неща се видоизменят малко, стават по-музикански, по-не знам си какво и е, така нататък. Тя си беше научила всичко и нямахме никакви проблеми, в крайна сметка си назвучеше супер. И да, това формат със сигурност е много по-близък до нас, имайки в предвид и бекграунда ни, нали, силката ни е в общини такъв тип музика сме писали преди да, да се съберем като молец. А, и в момента наистина много, много ни кефи да го да даваме и това нещо нали, на публиката и на себе си. да си правиме то кеф. А, но истината е, че според мен, за да е нещо. Толкова оценено е готино да е ексклюзивно. Тоест няма да е само това от тук нататък със сигурност. Няма да е и само другото. Тоест ние нали, спряхме напълно с клубните участия, защото просто, както каза и ти по-рано, а, такава ни е държавата и такива са ни клубовете, малко или много. Чакай малко, обаче, пък искам <кък> малко тук да те а, конфронтирам, защото ако вие наистина спрете с подобни клубни участия, това значи да оставите. Малките градове в България, без особено голям избор в музиката. Знаеш, да. че поп-фолка доминира <coughs> до такава степен, че в по-малък български град нещо различно от чолготека няма. Еми, то това е главният проблем, нали? Смисъл, отиваме някъде, поканили са ни някъде, и когато кажеш на собственика на съответния куп, че не искаш балони да се смучат и танцорки да се кълчат, и той те гледа като се едно... Не му се вярва как е възможно, в смисъл тя така концепция не съществува. Тя балоните ги ли забраниха? Какво става? Да, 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 не знам, много пари се изкарват, не как. Какво беше един балон 10 лева, пак той 30 Имахме някакъв мега смешен разговор между другото с един собственик на клуб, няма да назовавам нито собственика, нито куба преди една година. И сме такива, нали, не искаме, не искаме балони, не искаме не знам си какво и той вика, да ясно аз ги мразя тия балони, но се гадни, ама вика му открехна тука един колега, вика половината оборот си направих за тази година от тия балони. Вика, не мога да. Нема не, не как. Нема <laughs> не. как. Да, Става да. просто, че изведнъж отвояваш печалбата от годината си с цялата скандал. Ама не, а, не абсурд... като, като има балъци, ще има и хора, които. И е, явна... ще има и балони. <laughs> да, и е, ще има и балони. <laughs> Много <колко> синтезира. <laughs> да. да. Но така, да е спряно с кубните, напълно умишлено, как стигаме до, до по-малките градове, като си правиме наши концерти в по-малките градове. Сега, истината е, че. До съвсем по-малките градове е трудно да стигнем, но тогава пък гледаме да има някой град в близост до по-малки такива населени места, до които хората да могат да стигнат. Нали, Приемно миналата година имахме в Руса, имахме в... Търново. Е, това са големи градове. Това, да. са, големи, това са големи градове, но става просто, че така са разпределени по картата на България, че някакси могат да се съберат хората нали, от, в близост, които, които им се слуша. Им да, отделни. Отделни и, отделно и какви, поканят живот и здраве за някой панаир Да, или нещо подобно. Ами не, по истината, е, че, истината е, че ходим на, на, на общински, просто защото това също е начин нали, за, за достигане на на хората и общинските са малко по-възпитани, въпреки че един път ни, ни се случи да подгряваме галена. Нищо лично, нищо лошо, но беше много смешно. Ние не знаехме всъщност и разбрахме в деня на събитието, че отиваме да подгряваме галена. Това е все едно, брато, да едеш мусака и в същото време ти сложат една топка сладолет от Да, Да, беше много странно. Но е готино. Жената така изглеждаше доста респектираща. Имаше много готина комуникация с публиката. децата. Поводяха абсолютно а, на, да на, на, нейното. Не, между тогава за първи път ни се случи, с Юката това го коментирахме, много се смяхме, за първи път ни се случи, като приключи нашия сет. Приключва нашия сет и хората викат нещо. Крещат. И аз по навик си мисля, че те викат още, още. И се заслушам в това, което крещат и те всъщност крещат. Гале! Аз кафе. <с> <същ> Той аз слезам. Да, Въобще да с... да, <същ> не стигна до бис, така ли? Буквало, директно да, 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 не, директно слезнахме. Но, да бе, явно е така при нас, но нищо да е. Сега в крайна сметка... Добре, вие сте... Да, абсолютно. Много по-влиятелни сте от всички в момента навъдили се инфуенсъри, айде няма да коментирам себе си, нали? но тези, които излизат от някакви формати, ако щеш, или просто нали, създават mm. някакво съдържание, което е далеч от някаква добавена стойност. Mm. Няма проблем, трябва да има място под слънцето и за такива хора. Казвам го обаче, че вие наистина имате влияние върху младите хора, които ви слушат. А, предвид това, мислиш ли, че можете да намерите някакъв начин да култивирате а, този Uh, жанр, който споменах преди малко. Въобще, какво може да бъде взаимодействието на молец с mm. поп-фолк? До каква ми, степен? Ми, виж, са, по принцип, тя, голямата война не е срещу поп-фолка като жанр. Поп-фолка като жанр няма практически нищо лошо в него. Тоест, м самата музикалност на, на стила, мене не ме дразни по никакъв начин. Тоест не е моето, няма, да, няма да, го слушам, няма да го правя, но не е това проблема. Проблема е всъщност културата, която се завърта около, около цялото това нещо или нали, липсата на такава. Не знам как да го, как да го опишем. Просто проблема е, че се възпитават едни ценности, които са, които са да си окажем правичката, лоши, не, не хубави ценности се възпитават и оттам излизат нали, главно от тази субкултура на България излизат нали, повечето насилници, повечето хора, които нали, режат приятелките си и тем подобни неща. Нали. Главно някак си е такъв тип... И, и нали, тази цялата мачовщина, алфа, алфа машкарство, едно такова, и нали, свалянето на стоиността на, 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 жената, на женското, нали, е такъв тип неща много се възпитават, за съжаление, в тая култура. Тоест, войната ни по-скоро е с това, не е с, а, с самата музика. Музиката си е музика за всеки, всеки може да си слуша каквото си иска. Брато, все едно аз да. говоря. Буквално. Да. С това директно може да го сложиш в моята устта и да по, по един и същи начин да, да звучи. Супред, да, и е, на мисли ние да. Да се опитваме да дадем някакъв контрапункт нали, на цялото това нещо. А, мене много ми харесва, например... Мила Роберт също го прави същото нещо. Само, че тя прави напоследък, нали, особено сходна музика, чисто като звучене. Сещаш се? Обаче дава абсолютна, абсолютна контрапък на на, на, на посланието. Да, да. Да. И, и да, вторият, нали, и ние се опитваме някакси да дадем альтернатива на, на хората, които си не виждат такава задължително или не се припознават в, в това нещо. А и, ако има как, нали, да достигнем и до хората, които са вътре в това. В това нещо някакси да. Да я знам и аз. Честно казано, аз нямам отговор на този въпрос как се оправя ситуацията. Не знам. Ние правим каквото можем и то го правим не, даже главно с тази цел. Аз тук съм дошъл да обръщам нали, ситуацията в България. Революционер, правим го, защото ни харесва да правим такава музика, защото наистина тези послания живеят вътре в нас, в сърцата ни, в real. И аз няма какво друго да кажа в песните, които правя. И се радвам, че тия песни могат да достигнат до хората по този начин, че да им повлияят по някакъв позиция. И със сигурност се чувстваш полезен в този ред на мисъл. Да, и в един момент обаче и отговорен вече. Нали. Полезен е едно, отговорен е малко по-различно. Въобще да не хващаме да. темата за отговорността <си> на популярните личности, защото няма ни стигне деня. Да. Може по-късно да я зачекнем и нея. Много се вдъхнових. Искрено се вдъхнових, когато. Когато ви гледах в зала едно на НДК по простата причина, че наистина тези е, послания, които имате, не толкова в музиката, колкото в гледната ви точка към е, живота, абсолютно резонират с мен. Mm. И много добре си спомням, как те бях видял преди 4 или 5 години преди да създадеш молец, брат, ти беше в е, едно заведение в Центърс, или сервитор, <сълт> или барман Сервирах дълго време, да. Да, аз вече си бях стартирал канала, нали, mm. и даже беше в период, в който те първа много започна да, да печели популярност. И някак си си викам, аре бе, човек, той е толкова талантлив, дай нещо да му се случи, защото това много не прилягаше mm. на твоите способности и възможности, тази, тази позиция. Да, бе, да, не е интересно и това, защото има някакъв много сериозен комфорт в това просто да бачкаш някъде, да изкарваш ни парички и да си ги харчиш. Сещаш. И за съжаление, вярвам, че голяма част от, от младите хора в България живеят точно по този начин. Аз съм живял точно по този начин и искам ти кажа, че съм... са били едни от най... Това е много контравършил този момент, но, но, тогава съм се забавлявал в кавички много, мислейки, че това е че нещата, които правя тогава са били забавни. Тоест, минал съм си тинейджърския период по този начин. Нали, сейно. а, просто в един момент осъзнаваш, че, че, че е много по-ценно да живееш по по-различен начин. И, и некак си приоритетите се пренареждат и то в един момент няма как да останеш на същото това място. Нали? Тоест, тогава, когато нали, ти си ме видял, вероятно не съм се чувствал като да изтървам нещо. Нали? Тоест, аз съм си живял по някакъв начин, който на мен тогава ми се струвал комфортен. Точно комфорта е правилната дума. Аз, <към>, всички знаем, прочели поне една книжка, книжка за, за лично развитие, зона. че комфортната зона е нещо лошо. Да. А, и така, да. Прав си, не е готино да седиш на едно място, но понякога е, понякога е трудно бивайки в, в тази ситуация и когато нямаш гледната точка на все по-възрастен. Да по, да, пърсън, е. нали, по -интервюто, да. да да разбереш, че това в момента е токсично за тебе. Нали. А, а да. кога дойде момента, в който си каза аз повече това няма да го правя, колкото и да е да. сигурно и ще се хвърля в своите мечти. Да, ами истината е, че аз тогава този период, за който говориш ти, като цяло си беше някакъв по-дарк период за мен, защото просто нали, бях и далече от Бога, не, не... Все едно, защото това с вярата е в нося си, аз, аз вярата от, от детството. Нали? Нашите, са, нашите са много вярващи и са ме възпитали в, в това нещо в общи линии. Просто им, имаше един момент, в който аз имах нужда за тази вяра да стане моята вяра вече, а не вярата на моите родители. А, което е изключително важен момент, защото тогава вече тя започва да става жива и истинска. И в имах един дълъг период, в който бях доста далече от Бога и от вярата, просто защото не го усещах като моето нещо, ако мога така да кажа, нали, всеки един тинейджер и младеж си минава през някакви неща, търси се и така нататък, ако може по-леко супер, ако не може нали, Но, си не, то, троси бил бил там, бе, брат. Да бе, всеки, всеки е бил, всеки, всеки е, бил. е бил. И така да в един момент просто така се случиха някакви неща, покрай които аз в общи линии Преоткрих вярата и, и, и личното взаимоотношение с Бога нали, за себе си. И това беше един момент, в който някакси си аз реших, че, че искам да живея по този начин, че искам да споделям живота си с Бога, което означаваше много други неща с себе си. Нали, че по ли сериозна промяна, нали, за, за мен и за живота, който вода. И аз в този момент не съм си поставил за цел хубаво тогава, а сега ставам известен, ще, ще правя това и това нещо и така нататък. Това дойде много без да искам, буквално. А... Какви планове имаше тогава за себе си? Ми. Да станеш певец или... просто Не, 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 Пишеш по никакъв, песнички, по никакъв начин. Да си... Плановете, главните планове, които им аз придобих в този момент за живота си, бяха. Да изживея живота си по някакъв по-качествен от този начин. Което за мен означава да направя хубаво семейство, да създам да създам трайно и хубаво семейство. Да, да отгледам децата си, да ги обичам да работя нещо, което има смисъл. И сега неща. Това оказва човек на 26. Да. Забележете. В смисъл, ти разсъждаваш изключително зряло за възрастта, си. Поздравявам те. Да, благодаря ти. Но ми стаме, че. По-скоро такъв тип приоритети придобих аз тогава, не ще търса да правя нали, големи постижения в смисъл на, на то, който го разбираме на нали, нашето общество. По-скоро големи постижения лично за себе си и, и слава на Бога. А, това дойде някакси много естествено, просто защото музиката винаги е била част от е, живота ми. Аз съм свирил с баща ми... Ам... Преди това с Юката някакси имахме едно сходен поглед и усещане и кеф в музиката. И някакси се комбинирахме и това, и това стана много естествено. И сега в момента е главното и основно нещо, нали? Слава на Бога, че си изкарваме парите от това нещо и сме окей. Сме okay. Но някакси като си пренаредиш приоритетите да гледат в, в правилната посока, правилните неща идват от само себе си, сещаш си. Uh, тоест не е, не е нужно ти дори някакси да, да преследваш някакви конкретни м, висши цели, спрямо висши в смисъл на спрямо Голем. разбиранията на света <сح침> за <сح침> да. висши цели, да. <сح침> <сح침> материален успех и, т материален успех, и, т. и така нататък, по-скоро нали вярвам аз, на че като пренаредиш цялата си, цялата си гледна точка изобщо за света, те тия неща, ако трябва да дойдат, ще дойдат. Ако не трябва да идват, няма да, няма да дойдат, но ти при един и при другия случай няма да имаш проблем с това, което се случва. А не е ли това смирението, да. за което говориш? Еми, може и така да се нарече, предполагам. Да, да. Тоест не е на всяка цена да си... то успех не е на всяка цена. И това сме си говорили с Югта сто пъти. Буквално, ако днеска по някаква странна причина се случи така, че всичко това, което сме изградили за последните две години, изчезне и се наложи аз отново да влезна да бачкам в ресторанта или в който и да е ресторант. Ще, ще го направя и няма да съм нещастен от това, защото аз знам, че ще знам какво съм изградил в себе си и какво ми, и какво ми предстои. сега ще да имаш мислен живот, дори работейки като чистач на Кенефи, буквално. Защото... Абсолютно. Защото въпросът е какво случва тук, а не е какво практически вършиш ли, с живота си. Това е много една стоическа нагласа, която ти имаш mm. за света. даже клони с будизма, понеже <laughs> и там наистина в основата на всичко е приемането, и включително дори страданието, ако, ако се наложи, а, с идеята за някаква по цел. А, въпросът е това, което споделяш за. За успеха генерално. Аз разбирам от контекста на това, което казваш, че той не е на всяка цена и това най-вероятно е така. Но как се чувстваш ти, когато качиш, да кажем, качи ти една нова песен и примерно след два месеца една нова песен и едната направи 2 милиона гледания, другата направи 200 хиляди гледания? Ох, това е много, особен, много особена материя. Виса, не мога да, да се престоря, че, че... Че, че не ми влияе, че не се интересувам от това нещо. Напротив, естествено, че, че това е нещо, което ни вълнува. Нали, ние сме хора все пак и се вълнуваме от това. То е много яко, че хората релейтват на нещата, които ние правим и че се, че, че, че се кефат и че слушат нашата музика. Това е, това е страхотно и ми носи много, много удоволствие. Още не съм разгадал кое и как работи, и не смятам, че някой наистина на практика е. Um... <си> Чакай не, да ти задам въпроса по малко по-различен да. начин, за да ме разбереш още по-добре. Ако направите, да кажем, две-три песни, които не са в очакванията като слушане, тогава вече на четвъртата, така след тези три. Давате ли нещо различно в това, което mm. правите от това, което се случва във вас? Има ли да. го комерциалния фактор? Правите а -а. ли го да изглежда и да се слуша много повече, когато да. сте си дали повече воля на чувствата и сте си изпяли нещата, които искате? Абе, знаеш какво, това е, това е много интересен разговор. Това е нещо, което с, нали, с хората, с които правим музика, много често си го говориме. Истината е, че хората всъщност не искат комерциалното звучене. Ако правиш нещата по а, рецептата, която е широко известна, как се правят нали, хитове. Лятно веро... регетонче. лятно регетонче, вероятно ще стане хит за малко, но няма да стане Ever да, <laughs> Няма да остане. Да, да. А, това, което е готиното и което всъщност имаме за цел, нали, е да правим неща, които ще останат за по-дълго от това лято. А, което как се случва според мене и как сме видяли до сега, че, че работи, а, е, е точно това някакси да не се тия неща, защото на хората това им е интересно. Серес. Защото когато ти направиш нещо, което излиза наистина пряко от твоето душе, от твоето разбиране за музика и от твоето усещане а, на, на тази материя, тях това ги... И, и дори по някакъв начин има, има edgines, т.е. провокативно. Uh, Той скара .е. хората да мислят и да чувстват някакви неща, които не са чувствали задължително. Ето, това е нещото, което ги задържа хората. Защото всъщност интересното е, че, че, че музиката е нещо, което не е материално. Нали? Тоест, тя е изкуство, което нямаш. Мисля, няма, няма мирис вкус, не мога пипнеш, не мога го видиш на практика. Единственият начин, нали ти го чуваш, но единственият начин, в който го преживяваш наистина е. Ти го преживяваш ти го усещаш. Тоест, в крайна сметка опира всичко до това какво усещане възпроизвежда една песен в тебе. И ако е някакво усещане, което, което тригърва някакво душевно сътресение, то е нещо, което ще остане за дълго време. И, и, това е нещо вече, което всеки артист носи мега специално сам за себе си. Сещаш и се ние за това, слушаме различни артисти, които ни носят различни, различен тип такива, такива усещания. А деспасито минава и заминава. So... <към> и опан <open Gundam> <към> Да. Ти си правил всъщност, Крис, много неща преди да а, започне <към> успеха ти с молец и да завиеш тотално вече в посоката на музиката. Бил си включително в неправителствена организация против трафика на хора. Нека да поговорим малко за това и за този период от живота ти, защото според мен е нещо много ценно, което <към> си правил. И това е един проблем, за който въобще не се говори толкова много. Да, всъщност е проблем, който е много широко разпространен и има много какво да се <laughs> говори и да се каже а, за него. Да, а, това НЕПО е се казва 21, и всъщност е международна организация, която просто има представителство и в България и беше много <laughs> интересен момент за мен, защото аз пък преди това бачках. Аз май нямам право да го кажа това нещо, но въобще ние модерирах видеа. Uh, бях модератор за една, за една uh, социална мрежа и в общини гледах нон-стоп някакви отвратителни <laughs> видеа, това беше между сервитьорството и А21, правих това нещо. Мисля, и... че мрежа. Можем ли да я кажем? Еми, предполагам, че можем. То вече е минало толкова TikTok, време за TikTok, бе, бъде, да, батикър. Да, знаеш. Беше ужасно. Uh, и някакви дълги нощни смени, брато... А, и гледаш извратени, извратени клипове. Глеш, и... извратени клипове през нощта, спиш после през деня, после през нощта пак бачкаш някакви страшни депресии. Неща, е, извинявай, какви видеа са се качали в ТикТок, които ние не сме видели? Еми, имаше много смисъл имаше самоубийства разни, нали, голи жени, естествено, има мъже и така Човеки нататък. Но, но, да но, тегавите бяха, некви самоубийства но, бяха някакви самоубийства, някакви нали, изнасилвания, е, такива неща. Ама, не бе, ти не можеш да се представиш това. И ако тега мрежа, брат, лена, е, яко тегава мрежа, братле, направо е... А, права, да, е ужасно. да, да, да. повярвам, чак до самоубийства ли се е стигал. Да, бе, да, беше да. Даже... на TikTok? Добре, кой идиот ще го направи? Смисъл, това е Не, ясно, че то, това няма то, да. По някой път, то по някой път имаше, примерно, случило се някакв, някакъв, катаклизъм от този тип. И, и просто плъзва Такова масово хората го качват. Става просто, все не е един път някой да го качи и да го махнеш, ми някакъв тренд се си го качваш. И ти махаш, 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 Тек... само че ти си един, а те са <laughs> милиони. Се, да, да, да. <laughs> Не, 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 много скандално, наистина. Просто е ужас. Но така де, напуснах в един момент, защото то си трябваше вече. Но пък плащаха много добре. И можех да си бачкам от вкъщи. И ходих на море, и си бачках от на море. И гледаш клипчета, и гледаш клипчета нали? Топ! И така, се тая. А, напусна го вече в някакъв момент, защото не, аз не, може да работи. Че... Друг... Гадно е, братле, много е гадно. Малко да отпусна. Е е. <сху> Малко да отпусна, че е. работа. <сху> Братя и сестри, бързо прекъсване на разговора ми с Крис Макаров, за да ви напомня, че половината от зрителите на канала Чефо все още не са се абонирали и ще ви дърпа ушите. Така че моментално цъкнете един абонамент, цъкнете една камбанка хората, които все още не сте го направили. Така аз ще събера още повече смелост за да каня и включително международни звезди, като Тейлор Суифт, Дуа Липа и Кондолиза Райс. Благодаря. И, и така да, отих тогава в А21, което беше също много готин така момент, защото тогава точно, нали, буквално се молих за, за по-хубава работа и викаме, господи, не по така да, да измислиме нещо. И това се появи буквално <сък> на първия а месец. Така му го казваш на Господ? А, буквално, буквално. да направим някаква схемичка. <сък> <сък> и, и, точно, защото аз пък винаги съм бил мега неразумен с, с парите и в общини, каквото имам, винаги съм го изхарчвал <сък> и си бех събрал там от работата 2000 примерно имах. И края на месеца вече те отидат към 100 <съща> да ми останат <съща> нещо е милишки, такова. Я. Еми, защото е лято, се да, се, да, такова, да. и на морето такова е нещо за нулих. И изкочи това. И беше много яко, защото наистина беше точно това, за което се молих тогава. Исках да е нещо смислено, исках да е нещо, което, което е качествено и, и нали, от което ще мога да се, да се издържам, но наистина на първо място беше просто, че исках нещо вече, което да има смисъл, се, да, да остава следа. И, и там бачках на, на позиция, която беше в общини, и се занимаваше с разпространяването на информацията за трафика на хора повече и с нали, така наречените таргет групи. Които таргет групи в общини са всички. <laughs> нали? Има някои, които са малко по-застрашени, има други, които, които не са толкова. Но, но обикалях по разни училища, по разни а, общества, които са в неравностойно положение, приема и така нататък. И разказвах а, за този проблем. А има абе, е ли си тогава някакви взаимодействия с истински сводници? С сводници не, но съм имал взаимодействия с. А така наречените жертви, нали, които на нашата организация беше нали, спасила от трафик на хора някъде. И, а... а защо нали, така наречени? Те не са ли жертви? Те са жертви, да. Просто мене мен тази дума винаги ми е била... Да, знам, на английски звучи по-добре. <laughs> на английски как са кажеш? victims. Да. Нали? Пък на български жертва е някакси много такъв... По-харше самата дума, малко и една такава... Не, не си я харесваш Не думата. ме е кефи, да. да. А, но да, с, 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 такива момичета и мъже съм имал неведнъж срещи, защото нали, нашата организация има... Аз все още нали, говоря. <laughs> нашата организация нали, вече не работя там, но, но се чувствам като част от цялата нещо до ден днешен. А, има така наречения шелтър, в който нали, се прибират дамите и помагаме на тях нали, да, да се реинтегрират в обществото, защото то често пъти наистина е съпроводено с доста сериозни психически някакви травми и много трудно се, се връщат хората в нормално някакси съществуване. Само за жени ли става дума и само за проституция ли става дума? Не, не, по никакъв начин. То даже... Да, има няколко вида трафик на хора. Единият трафик на хора с цел сексуална експлоатация, който е нали, съответната проституция, за която говорим. И там са главно нали, жени, но не само. От малцинствата ли главно? Еми. Процента е горе-долу 70 на 30, примерно, нещо е такова. Да, има много от малцинствата, но има и много е, българки също, които биват изнасяни за, за други държави, за Германия, за Холандия, Холандия и така да. нататък. Нали, Те са три вида държави. Нашата, нашата е държава източник. Нали, държава през която преминава и държава реципиент, <сът> нали, в която вече отиват съответните жертви. Нашата е държава източник. Ние... Ние всъщност, поне когато бачка, аз, такава беше а, статистиката, но бяхме на второ място по износ на хора в цяла Европа. И ние сме За, дали нещо на света, да. какво се казва. Но да, трафик на хора с цел сексуална експлуатация е единия вид, но другия вид е трудова експлуатация. Тоест е. всичките тези истории, които чуваме ние, че някой отиша в Англия да бере ягоди и и го, нататъка, и го прецакват, това е чиста проба трафик на хора с цел трудова експлуатация. Мисля, буквално... И, и това се случва супер много. Мисло, наистина е мега-разпространен мега вариант. Често пъти им взимат нали, а, и документите, не ги пускат да се върнат и така нататък. Нали, при при по-тежките случаи се случва и това. А, буквално а, си е като, като рубия такова. Да. Аз обаче малко ми се бият в момента в съзнанието а, двата случая, в които единия в единия човекът знае къде отива и той умишлено решава mm. да али, последва такъв път в живота си. И в другия случай, когато човекът не знае в какво се забърква. Mm. Кои са по-разпространените? Ми, то често пъти, в смисъл, mm. по-често не знае човек в какво се забърква. Тоест, в смисъл, че той, че той не знае м... целта на човека, с който защото обикновено как се случва, идва някой при теб и ти казва, бе, пич, че нямаш никакви кинти, дай тук съм ти намерил една работа, ще отидем и къде си, ще свършим тази работа и ще ни платят много добре. В крайна сметка се оказва, че отиваме, свършваме 20 пъти повече от тази работа, която аз съм ти казал нищо. и не ти плащам нищо на всичкото. Отгоре Моя да те бие, моя да те тако. Тоест, ти си взел съзнателното решение, да бе, искам да отида да изкарам тия пари, но проблема тук вече е, че ти не ги изкарваш всъщност и не само, че не ги изкарваш, ами се връщаш по-зле, отколкото нали, да. си бил, ако изобщо се върнеш, защото се случва така, че нали, по някой път не се и връщат, особено ако нали, имат малко повече информация за самата в организация и така нататък и така нататък. Се случва, да се стигне и до убийство, да, естествено. Работил ли си по такива случаи? Ами а аз лично, а, нали, това ти казвам, че моята задача беше по-скоро да разпространявам тази информация, нали, в. Тоест, то си има три, три отделни сегмента в нашата, а, в нашата организация. Аз бях по то, който е по разпространението на информацията, т.е. превенция на, на това изобщо да се стигне до този момент. Сеща, и ти си отиваш по училище и обясняваш. Да, и обяснявам. А, ако знай, този и там, дойде това... и ти каже това, да знаеш, че тост, той всъщност. Точно така. Особено, нали, по училище в квартали и градове, където това е много разпространено си беше много тежко. Аз съм имал случаи, в които отивам на подобен тип презентация, говоря си с децата и едното децата вика да бе той е тук Чичо Едизи кой си минава тук с буса и ги и ги събира нали тука да ходят да, да бачкат цеста и те го знаят и това за тях е нормално, нормално братле те, това е нормално по някакъв начин. Но този Чичко плаща ли да въобще нещо. Нищо не плаща. Просто обещава, че ще плати другото, което е много нормално, нали? особено пък и в ромските общества, той е некак си част от а, културата по някакъв начин, а, но страшно много се продават бебета, а, което също е друг вид трафик на хора. А, а кой би искал да си купи бебе? И то може, то, те те бебета могат да се продават по много причини. Едната причина е, примерно, ако някое богато семейство в Гърция няма, няма възможност да има деца. Си купува бебе нелегално от Ето България. То има толкова много домове. Да, само, че процедурите са много дълги, много е сложно и така нататък. Това е най-прекрасният вариант, който мога да се случи на едно подобно бебе. Да. А... Какво друго се случва с бебета? Ами, смисъл, за съжаление, э, има всекакви извратеняци на този свят. Та се купуват и бебета за сексуална експлуатация, купуват си бебета за органи и така нататък. Главно за Гърция изнасяме ние <съща> бебета от, от България. А, така де, това, което исках да кажа, е, че в а, ромските общества някак си го има сеща се като нормално, сега ще направя едно бебе, за да го продам. А, кайнда kind мислене, of, kind of защото нали, са, са бедни, нямат пари и знаят, че еди си кой има топла връзка с а, гърците. Приено, им дава 5000 прино за това бебе. Той там го продава за 50 евро. Приено, 50 000 евро. Тук и, и го, и, взима от ромката за 5, но тя знае. Ето сега, тук след а, тия месеци ще изкарам толкова. Така, така, така. Никога не съм предполагал, че разговорът ще ни достигне до тук. Тегаво е много, да, да. И, аз се, радвам, са... <laughs> радвам защото <заслък>, за тези <laughs> неща трябва да се говори. Аз М -м. Включително дори не съм предполагал, че се случва в такъв мащаб. Колко върви едно бебе? Еми, доколкото чух аз, доколкото знам, а, по последна информация беше 5000 го купуват тук за жената, от жената и го продават, нали, там за около 100 Лева, 50 000. Тя, уважаемата Ромка, си огледа като инвестиция това нещо. Е, Точно така. Точно така. Все едно си купуваш крипто и чакаш 9 месеца и е, да ти гръми. Да, да. Мисъл, има, и такива, има и такива ситуации. Но, но да, трафика на хора си е а, доста широк. Между другото, може би е готино тук да, да споменеме, че има гореща линия за борба. С, за... Още сега е продиктовай. Да. А, гореща линия е 0, 820, 100. И а, тя се използва наистина за всякакъв. А, за всякакви ситуации. Ако не дай си, Боже, си жертва на трафик на хора, можеш да се обадиш и да ти се. да, да ти се помогне. Но също мога да се използва, ако имаш подозрения, а, че някой твой близък, прино или, или... човек изобщо около тебе... Е жертва на трафик, или бива грумван <сък> за да стане отглеждан. Подо, отглеждан за подобна жертва, или ако към тебе има подобно отношение и така нататък. Нали? Защото то, то не е от днеска за утре Аре ходим да те трафикираме. То си е цял процес, нали? през който се минава. Да ти кажа: да разбираш подобни неща, не ми се струва въобще толкова по-леко в сравнено с предишната ти работа, като модератор в Тикток. Да бе, ма е по-смислено. Факт, да. факт, но звучи доста стресиращо. Ми... То, некак си, като, като, имаш като имаш тая, тая плътност на, на, смисъла, това те, това те води на някъде. Да, стресиращо е понякога, но истината е, че нали, тя и моята позиция сама по себе си не беше най-стресиращата. Имаше нали, една от позициите на, на, телефон, на тази гореща линия, която преди малко из... продиктувах. Тоест, те там говорят буквално с, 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 с жертви доста често, което е много по-стресиращо и тежко. Колко време изкара на тази работа? Ами, мисля, че към година и половина. Към година и половина изкарах. А просто после вече в един момент нямаше как да ги комбинирам двете неща, защото молец почна да става твърде ан ангажиращо, за да мога да ги комбинирам. И, и така трябваше да си тръгна. Но истината е, че не се радвах толкова, че си тръгвам, просто защото наистина го обичах това място и обичах и колегите си. Все още ги обичам. И просто нек си има много. Много е готино да работиш с, с хора, които са единомислени в това, което, в това, което правят. Да, просто наистина да е бъг осве. Можем ли да кажем, че това е твоята кауза? Ами... Има ли някоя кауза, която наистина да окупира съзнанието ти повече от други такива смислени? Ами, вижте, смисъл, това е едно от нещата, за което, за което аз горя, нали? Но то е, то е много конкретно нещо, което, с което аз съм бил, нали, от което аз съм бил част. Аз няма да спра да говоря за този проблем. Няма да спра да съм ангажиран а, колко, колкото мога, с каквото мога. А, но аз не съм сигурен, че човек е нужно да се ограничава с а, едно такова нещо и да каже това е моето, за това ще застана. Нали? Има си, може би, активисти, които... За тях е важно да е само едно и да, да, да е само това. Наистина аз по-скоро по си мисля, че ние с Молет се опитваме да направим и това, което говорихме по-рано. Нали? По някакъв начин просто да дадем альтернатива на хората а, за качествено изкуство и качествен менталитет. И така нататък. Тоест, по-скоро това е нещото, за което заставам на ежедневна база. А, това с трафика е било нещото, за което заставам на ежедневна база. <към> Преди време, сега в момента се опитвам пък някак си тук на локално ниво да... Защото той, той, това е част от целият процес. Сещаш се? Мисля, ти ако успееш наистина <към> по някакъв качествен начин да, да, промениш или да си част от промяната на съзнанието на, на съответния насилник дори, тези са нещата, отиват в някаква посока. Много е трудно в тази държава и в нашата българска действителност да бъдеш положителен образ. Да си просто добър герой. И според мен вие го правите безусловно и безупречно в този момент това нещо. Според мен сте толкова съвестни, че във вашите биографии дори няма да има моменти, в които така да се чувствате изключително засрамени. Като моменти с други българи които са популярни да. и ги виждаш как нали карат в някакви нетрезви състояния или пък правят някакви зулуми. Имам чувството, че вие сте наистина намерили някакъв много труден баланс между mm. а, популяризиране на вашите а, творчества и в същото време mm. запазване на човечността и смиреността. Еми, дай Боже, дай Боже, това не е отговор, на който мога да, <съкък> да отговоря с да или не. Надявам се, че, Всъщност, си, че си прав за това нещо. този ред на мисли, какви сте пороците на теб и как те. Ам, общуват с твоите дълбоки вярвания в Господ. Ми, вижте, да, да. Виж, та, истината е, че никой, никой не е перфектен, а, но то не се изисква от тебе да си перфектен. Нали? И, и, и в, в християнството никой не ти е обещал, че в момента, в който се обърнеш към Бога, ти ставаш перфектен. Напротив, дори в момента, в който се срещнеш с Бога и с Христос, всъщност започваш да осъзнаваш колко си неперфектен <laughs> още повече. Сещаш ли си? <laughs> Тоест, да, не съм сигурен дори, дори конкретно бих навлезнал нали, в изброяване на неща, които, които не харесвам в себе си, но, но цялостно си имам борби с, с себе си, с, с психиката си, с някакви нали, токсични мисли понякога, с с неща, които не задължително харесвам не само в други хора, но и в себе си. Нали? И, и това е една ежедневна, вярвам, борба, която ще продължава цял живот. Сещаш се. Особено когато искаш да си, да си по-добър човек, вече не само за себе си, ами и за други хора около тебе. Тоест, нали, малко или много когато се опитваш вече да, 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 построиш някакво семейство и така нататък, тоест те тия ти си отговорен към хората, които, които водиш на някъде, особено като мъж, да бъдеш по-качествен по такъв. Да. Сещаш ли си? И това не е лесен процес. И е процес, в който убиваш егото си ежедневно. И то ежедневно се съживява и почва там да ти, да ти чувърка И да си такъв, да бе, ама ти сега не се чувстваш добре е по тази, тази причина. Няма никакво значение ти как се чувстваш, когато зависят хора от тебе, разбираш ли? И, и е, това е един порок, нали, с който, порок, с който аз се опитвам да се боря. Егото ми е нещо, което аз опитвам и вярвам, че успявам до голяма степен да умъртвявам ежедневно. И то наистина е ежедневен избор, мисля то е но, всеки... просто брат no. ти просто ми подаде топката за да направя забивката и да припомня за книгата Твоето его е врагът. No. Чувал ли си я? Не, в интересни истина. Прекрасен ти, американски стоически автор Райан Холидей mm. книгата съм е чел. Два пъти тук даже имам едно такова о, като твоето малко от баба ти една мъничка огърлица медальонче на което пише ego is the enemy. Mm. Аз си го припомням mm. всеки път. Тегаво е, тегаво е, защото нека си защото хората сме свикнали да мислим, просто това, е нека си може би грандиозния проблем на човечеството, но всеки един човек се приема себе си за главния герой. Защото той си е главния герой в неговия си филм, но. но това е проблем в смисъл на това, че, че, че си всеки си мисли, че света, защото той е главният герой, се върти около него. И тогава се, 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 случва, че има точно толкова много въртящи се светове, колкото хора, разбираш. А това не е вярно. То не, то не съществува по този начин. И, и си, когато се опиташ всъщност да, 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 влезеш и да го разбереш това нещо, че не си ти то, който е главния и че не се върти всъщност света около тебе, Започват много неща да се, да се променят и всъщност да успяваш да виждаш и да, и да помагаш истински. На, и, и да обичаш истински. Сещаш ли се да не обичаш заради себе си, защото искаш да чуеш? Обичам те обратно. Да не кажеш, обичам те, за да го чуеш. А което да кажеш, е условно, обичане. Което, което е условно обичане, и супер често го правим, аз се фащам, че го правя понякога. Защото имам нужда някой да ми го каже. И аз го казвам пръв, защото искам да го чуя. И Защо после чу... слухти. <laughs> да, <laughs> дали, дали ще го, го получиш обратно. Да. А може да го кажеш без да го очакваш. Слежи, и това е правилният начин да го кажеш. Добре. Как гледа а, вярата в тази твоя битка с егото? Еми, то аз току-що горе-долу мисля, че го, че го представих. Тоест, аз. Малко или на, много. На какво, на какво те учи тя? Да. В... Точно в този аспект. Ами, виж, са, християнството точно е, нека си, за мен е една от най лишените от Его религии, просто защото върховният пример, който имаме ние за следване, е, е примера на Исус Христос, който беше перфектен, т.е. нямаше никакъв грях, но умря за нашите грехове. И това е доста тъжно, като се замислиш. Това е доста тъжно, но в същото време е безкрайно весело, защото иначе ще да трябва ние да умираме за тия грехове. Защото греха, който носим, той е страшен и е... И, и, и ние всъщност не биваме наказани за него, защото беше наказан перфектния, разбираш ли? Това е цялата концепция. А кой го е наказал? Той сам избира да го направи. Защото не А защо ще заради, трябва да има наказание? Заради любовта си. Заради... Ами, добре, ти ми кажи, когато детето ти открадне в детската градина, какво би направил ти? Ами един зад врата. Което е какво? Домашно насилие. <съща> не в рамките на смешния свят, в който живеем. Това е наказание в крайна сметка. Е, да. Защото наказанието те научава на някакви неща. Защо... Наказанието е много хубаво нещо. То не е, то не е символ на омраза, ти, ти не му даваш завратник на врата си. На детето си, защото го мразиш. Ти го правиш защото го обичаш, защото искаш да го научиш, че така не се прави. Защото когато пипне печката, то се опари. Само, че в дадения случай е откраднал и. Ти го париш вместо печката. По същия начин, по тази причина, защото Бог е наш добър баща, той няма как, Тоест, .е. той защото ни обича, би трябвало да ни наказва. Само, че той дава сина си за нас. Сещаш ли си? За да можем ние да не, да не страдаме по този начин. Отново, защото ни обича. <съща> Т.е. той е един парадоксален такъв, сещаш ли, той собствените си правила ги, <съща> ги изхитрява така, че ние да живееме добре. Сещаш ли се? Ти кога повярва, сещаш ли се? <същ> да. Um... Предполагам, ми е било в труден момент. Аз не съм Беше чул в труден момент. Някой човек, който е бил на върха на славата си, <същ> о, Господи, е, сега да, да, започвам да, да вярвам да Беше в труден момент, със сигурност. Истината е, че аз през целия си живот нито за момент не си позволих да... да не вярвам в смисъл в съществуването на Бога дори, приятно се Защото много хора го поставят под въпрос, приятно и това и така нататък. Естествено, че съм си задавал въпроси, а, но никога, дори когато бях най-далече от него, аз бях като едно сърдито дете, което не, не звъни на баща си по-скоро, отколкото... отколкото тотално... Знаеш, че го има, ама малко сега не е, мога така, го говориш. Е така, точно, да. Тоест .е. аз винаги някакси в съзнанието си имах тая това знание и тая надежда буква, защото той е надежда и, и просто в един момент той ми понапомни за себе си, <си> в момент, в който и аз нали, наистина не бях вече добре и, и, и цялостно имах нужда от това напомняне от това бащинско задвратниче <си> за което си говориме което е такова, айде стягай се вече, стига толкова къде е вярата Крис и къде е църквата къде тези две понятия се блъскат и <си> пият? Да, това е интересен въпрос. А, истината е, и, и това не е нещо, което аз насърчавам задължително хората, които имат интерес към тази вяра да правят, но истината е, че аз рядко ходя на църква. А, просто защото това, което ми показа Бог, е, че. Аз съм бил много отхвърлен от църквата, когато бях по-малък. Преживях, няк... преживях, някакво, отхвърляне и то от и институцията, така да се каже, която най-много трябва да те приема. Сещаш ли си? Какво си и... направил? Ми, Просто така се случиха нещата, защото прино съм бил по-алтернативен или защото съм Сещи. И те заклеймяват. Да, да, и то има нали, някак си има. Ти го усещаш, не физически да ти кажат няма да, да влизаш. Да, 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 абсолютно, абсолютно. То просто е някакво такова. И, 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 то може би аз съм бил по-такъв тинейджърски и съм се търсил за какво се фана, Сещи се се и о, това е сега гадно гледай то, как ме гледай тако. Но така съм се чувствал, чувствал съм се отхвърлен. И в някакъв момент просто това, което разбрах след като се върнах при Бога е, че Същност, християнството не е а, християните, <съща> не е хората задължително, ами е твоята твоето жива комуникация с Бога, сещаш се. И, и някакси това, това много ми промени също гледна точка вече и, и за църквата, защото аз мога да отида на църква и да не. И да не. Съща, да не се заглеждам в какво ще ме издразни в това специално събрание, а да, да преживея въпреки защото Бог ни обикна въпреки нашите тъпоти. Сеща се, че, аз също съм далече от перфектен, но също така съм обичан. И по същия начин аз, може би, както и всички останали християни, не съм перфектният пример за перфектния християнин. Сещаш се, че, че, тоест, нема как аз да, нали... А, как... Та да, е, такова е някакво. Сещаш се, си, смисъл, много, много съм в... Много съм... Много обичам Бога, много вярвам в Христос. Не е задължително хода всяка неделя на църква, но когато отида ми е приятно и радвам се да се вида с други единомишленици. И вече това нещо, което си изпитал преди години, <към> го няма и ти не си отхвърлен, нали? Абсолютно, абсолютно. А, по никакъв начин не се чувствам по този начин. Особено. Да бе да, не бе, много е готино на църква е супер. Как се казва църквата ти? Ами, то това е, че аз не ходя на една конкретна, аз обикалям из, по, по, по различни места. Uh -huh. да. Но, чисто да ми го обясниш теоретично, защото не съм запознат, това е евангелска църква и има различни евангелски, евангелистки църкви, нали така? Не евангелска, да. Ами, истината е, че ние сме е, протестанти... Да. Протестанството е не е най-разпространената деноминация в България, но при едно е най-разпространената в Америка. Мисло, всички американци, те са протестанти. Протестанството протестантството тръгва от Мартин Лутер и така нататък, просто се разпространява повече на съвсем на запад, по-малко към нас. Нали? То, затова идват и някакви просто хората, които са неуки по този по повод, като чуят нали, протестантска или евангелска църква, Казва, това е секта, нали? В обща линия, това е нека си възпитано и от комунизма при нас и така нататък, нали? Просто, за съжаление, си ги носиме тия белези, искаш, не искаш. А... Нали? Особено като той не, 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 не ти е част от живота, не, се, не си се интересувал, просто за, за тебе в обща линия е равно, за съжаление. Ние се опитваме да го промениме. Това, малко или много, тази гледна точка. Но така да е. Да, протестантска църква. Попадна? Разликата е. Разликата е, примерно, че е, в православната църква, примерно има икони, ние нямаме икони, нали, ние. Ти някакъв, си търсим, търсиме пряк контакт с Бога, не задължително през свещеник, например, или през е, образ. Както примерно и в е, католицизма, те също нямат икони. Мисъл, тоест, те различните деноминации на християнството в общи линии. Какво значи? Че. По различен, незадължително единствения правилен начин се опитват да достигнат до Бога. И за който му е по-удобно да отиде да гледа икони, ще отида да гледа икони, който му е по-удобно да, да се моли с негови собствени думи, ще се моли с него собствени собствени. Нали. А как се казват евангелските църкви? Примерно, в източното православие ще е примерно успение богородично да. или еди кой? Е по, по същия кой си начин, просто не толкова архаичен. <laughs> мисля, примерно има църква. Че наистина ми е интересно как се казва. Да, тези. примерно църквата, на която съм ходил нали, като малък се е църква Кръстопът, се казва. Аха да, малко е такова, както си го... По-различно е наименованието. Ами, по-различно е в смисъл на това, че не се използва толкова архаична дума. И може да ги различиш, това <същи> ми е да, мисъл. Да, да. Попаднах на една любопитна статия преди около две седмици в един такъв... Директно ти казвам, пощат Словейков, това е сайт с доста нали, театрални стати, mm. даже много харесвам а, слогана на сайта, който е Зона свободна от чалга, което ме кефи като концепция. Въпросът е, че те коментираха вярата в няколко модерни наши поп-изпълнители и въобще от музикалната сцена и ги съпоставяха с а, отсъствието на такива представители от православието. И точното заглавие беше, нали, на една снимка Молец, Миро, не знам, Павел и Венц и Венц. Петси и, и беше, сигурно, да, забравил mm. съм. И беше, не, протестантството атакува. Това беше посланието. Православието а, мълчи. И спи. Какво е това противопоставяне? И отдаваш ли го на, на нещо? Не, бе, не, не. Аз също и, и видях тази е статия, но честно казвам, не, не, даже не разбрах точно какво Искат да кажат. Не, аз не смятам, че има подобно противопоставяне, ако това ти е въпроса. Тоест не би трябвало да има. Освен това, тази статия е писана от човек, който не е всъщност вярващ човек. Тоест няма реални познания за, за това какво се случва. А, не знам, наистина, даже... Странно е, защото... Мене, вие... ми, мина, мене ми мина покрай очите и не, не ми даже направи някакво грандиозно впечатление, който пак същото нещо е. Хората не знаят, не се интересуват, не са... Тези занимават се с други неща. Вие да, да, да пеехте за протестанство, разбирам да, да, да го подходят така и да направят противопоставене. Ама вие пеете за неща, които са далеч от това. Какво да ти кажа? Не знам, наистина. Не знам как да коментирам цялата ситуация, май не, не държа и да я коментирам. А, разбира се, да. Просто ми направи наистина ярко впечатление. Не ме готино е, че говорят хората. Се, в смисъл интересно е, че, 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 че хората говорят, че се интересуват, че нещо. Това не, е, това не е лошо. Това не е лошо хората да, да, любопитстват и да изразяват мнение. Това е яко. Това е хубаво нещо. Хората трябва е да мислят и да изразяват мнение. Да. Крис, чисто стилово, мислиш ли, че ще завие тя някъде? Музикално ли? Да. И си, за тази година много интересни неща сме подготвили. Тази Та година плана е в общи линии да направим... Значи миналата година пуснахме албум. Та година... Който се казва албум. Който се казва албум. <си> Тая година а, идеята е, че ще направим три EP-та. EP, предполагам, знаеш какво е? Крат, кратък албум, да. точно така. Искаме да направим три такива, които са и трите са в напълно различен стил, Той .е. звучат напълно по различен начин. Истината е, че ние си луката много обичаме да се да се провокираме и да се предизвикваме с, с творене на някакви малко по- нали нехарактерни, може би, за, за, за нас неща. Та, първото IP съвсем скоро трябва да излезе в интерес на истината. Ам... Ние до сега не сме говорили за това. Това е първият път, в който го споменавам, но много, много се вълнувам, защото наистина сме подготвили неща, вярвам, които хората по никакъв начин не очакват. Ам... И стилово, въпросът, който ме питаш, наистина доста, доста по-различни неща от това, което сме правили до са. Ще взаимодействате ли с други изпълнители? Еми, аз се кефа на колаборации. Да, защо не? За са не сме планирали а, супер, но сигурно с Виксън, с Вирго ще направим пак а, песен. Там винаги много приятно е комуникацията. А, не знам, с Ернесто си, си правиме винаги. С Робката си действаме. Мила, да я знам. Нашето си семейство, ние си се държиме вътре. Нямаме конкретен, мега конкретен план, просто предположения. Вероятно, че ще се случи. Да споменем за зрителите. Ернесто е човек от така, вашето много близко обкръжение. Да, И вие го да. познавате, мисля, че от църквата. Не точно. е точно. Ернесто е... Значи, Алекс, пианистката, за която говорихме по-рано. Да, по със семейство. Те да. Алекс ми е от детството. Тя на мен е приятелка. Ние се познаваме от 100 години. А пък Ернесто и я съпруг. Те се запознаха в Англия, като беше тя. Тя там учеше музика. Той е малко на Джейдън Смит. Не, между другото, е страшен. Много откачен момче, страшно е талантлив. И също така ще пуска много нова музика. Той негова, авторска. Прави много яки неща. Но. Те се запознават като, като Алекс е в Англия, а пък ърни иначе е от а, Аризона в Америка. Mm. Да, те са а, тех, техните, т.е. той е мексиканец, но живеят в, в Америка, нали, там в а, южната част, в Тусон. И така, по някакво стечение на обстоятелствата се случва, че този човек е в България в момента. И ние се намерихме с него от а, ден едно, буквално начина на първия лайф, който направихме Ever. Той беше с нас на сцената, сещаш си, което е много яко. Просто не, не, защото. Истината, извинявай. Просто трябва да го спомена. Ужасно различно звучение дава един такъв. Да, человек. да, да Просто, все едно съм си пуснал американска песен. Абсолютно, абсолютно. Много добър. Това, момче, е много неща ще направи. Аз съм много вярвам в него. Но от ден едно, наистина, от първия ни лайф, той е с нас и до ден днешен си, си действаме. Мен е ме е много ми кеф, че той, е някакси, защото. Ние много ни се щеше нали, някакси да му помогнем нали, чисто и в, в продукции, и в, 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 много неща, което ние правим нали, заедно. Въпросът е, че сме толкова заети, че все едно нямаме цялото време. Ние имахме една идея на готина, която за съжаление в момента не се... В смисъл, он хоте. Просто защото нямаме време и сили да се занимаваме с това нещо, но това беше то проект друго. Не знам дали си, си го срещнал някъде. Чувал той той го. супер Какво за беше? малко, се едно се появи, и после му дарахме малко спирачка. Но друго беше идеята, че искаме да направим в общини музикален лейбъл наш. И, и да се казва друго. И да се казва друго. Имато му да е друго. Мислите помислите за нещо <сък> друго и съответно друго не стана. <сък> Точно така. Не, бе, не, то просто е он холд за сега. Вярвам, че в един момент ще стане. И всъщност истината е, че в, аз в този проект виждам много повече бъдеще, дори отколкото в, в молец, ако мога така се израза. Не по друга причина, просто защото не си представям на 50 години все още да излизам на сцената, всеки месец. Защо не бе? Виж, виж ли ли? Не знам. Не, че така, така, Мен просто ми се продуцира. Аз, аз съм се фанал много да продуцирам музика. Пее ми се също, естествено. Мислам е, че със сигурност го виждам даже чисто като бизнес модел. А, Малки молчета да имаме. <си> Друго е по-устойчиво, по сещаш ли си? Да. Мисля, това е нещо, което мога да започнеш, да си, да си имаш хора, да се грижиш за тях, да ги продуцираш, да правиш клипове и така нататък. Всичките тия неща, неща, които правим. Идеята беше продукта, който правим за молец, да го правим за други хора. Не, е класиката, да. Всеки музикален изпълнител отива и натам в един точно момент. Точно така, да. И ние успяхме да направим в общини два такива проекта. Uh, с РНИ беше единия, първата му песен Gunfire, и после с Жаклин Таракчи, която спечели госта на България ли миналата по миналата година. Много тънтли момиче тя. Но в линии за толкова не стигнаха силите и времето <laughs> за са. Две-две, uh, пак добре. Uh, нещо, което ти ги да, дала. Да, но това, което каме, че Макефи са черни, малко се е взел в ръце, пак той и нека си самостоятелно не да си, да си бута нещата, което е яко. Тоест ние пак му помагаме с музиката и така нататък, но то са и много 100 хиляди още други неща и така. А аз съм абсолютно убеден, че ти си супер заети. Въобще това не трябва да се споменава или въобще да се оспорва. Обаче пък, как ти минава един ден? Какво съдържа в себе да. си той? Колко време работиш? Тренираш ли? Да. Еми, нещо съм... Да, опитвам се да тренирам, не ми се получава много. Когато мога, тренирам. Ходих даже Есана, защото аз съм тренирал 7-8 години тайкондо yeah. Да, и, и нещо ми стана началото на годината и се обавих на треньора. Викам <съкъм> да я дойда при теб. Мъчно ти става. <съкъм> да, бе, да. И отих на няколко тренировки. Доста се изкефих. Просто истината е, че наистина нямам. Нямам време в момента и сили. А, но иначе да, главно. Главно сме в студиото с Юлката. Направихме студио, а, което е много. Много яко да имаш студио. Аз винаги съм си мечтал за това нещо и в крайна сметка ето, че имаме и такова. Главно сме в студиото, там оперативки, нон стоп някакви решения трябва да се взимат. То често пъти, като направиш три оперативки по 2 часа и то ти мине деня, или пък направиш три оперативки по 40 минути, ама си толкова негативно зареден, че къде да правиш музика. Кои са хората на оперативката? Ти, Юли, Крис и кой. А, не, а, нашата фирма. Нашата фирма. Сме четирима човека в момента, главно. Аз и УКТА и двамата ни менеджери, Петър Петров и Радо. Uh, Радослав Славчев, Радослав сега Славчев, ще кажа, радката uh, е брат на Юли и съпруг на моята Не Тежка шум, бажанащи, много Е Ето, казваме, се въртели. Пак пък. А... Пак тия пепката пък пък той пък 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 ми е ми. Само на сватбата. Ай, да, ние сме се въртели там като Ужас. такова, но, но това е супер, защото тия момчета са едни от най-адекватните в бранша, които някога съм познал и на всичкото отгоре са ми приятели и на всичкото отгоре мога да им имам пълно доверие. Тоест, най-ценното в цялото нещо е, че това са хора, на които аз мога да наистина да имам пълно доверие. Mm -hmm. се, не е просто е такова да имам пълно доверие, ама едно на ум, <laughs> наистина. се нямам никакви... Никакви скрупули или съмнения, че по някакъв начин някой ще се възползва. Попитахте за ежедневието ти, за това колко си зает и въобще как минава един твой ден по проста причина, че човек с твоята заетост му е нужна страхотна дисциплина, със сигурност. Имаше някаква сутрешна рутина, на която да разчиташ, така М -м. да те изстреля в деня? Да. Еми, да, да. Пием кафенци сутрин с, с, <сък> uh, с, Хриси. Толкова <сък> сериозно ти го зададох. Е слушай, ме, Аз очаквам да ми каже тук два часа медитация, три <сък> часа не, не, не коренни... чакай, и... <сък> да ти довърша. 3 цигарки, а, Пием кафенци и четем Библия всяка сутрин в общи линии. <сък> и така е се почваме деня. И после вече кой от къде е. Тя си тя там на университет, аз си към моите неща. Но... Колко, колко, време на ден четете? Еми, то цялото нещо е към, да знам, различно. Различно. Ма един час някъде. но то докато се събудим, докато се изтъковаме, да си пием едно кафенце и така. Няма ли някаква библия за дебили? Т.е. хора, които въобще не могат да разберат какво пише в библията. Понеже аз отворих no. библията и им беше зверски трудно да разбирам. Повярвай ми. И се изчетох. Аз в Сървайвера Има една детска библия. А, с картинки. <laughs> да ти обяснявам. Тос убил Оня. бъркал Еди къде си. Да, бе, да. Не, бе, че ти новия завет е по... по разбираемо е, некак си е по-релевантно. Стария завет е супер, ама нека си. Е... В Новия завет се запознаваш нека си с същността на християнството. В, в Стария завет се запознаваш с а, историята на. историята на. Да, с историята на еврейския народ в общи линии, където много неща можеш да разпознаеш и да видиш. Нали? Но, но, за нас некак си е по-релевантно, даже Новия завет, той е по-разбираемо там. Така, че... И приятелката ти е вярваща, така ли? Да, да. В църквата ли я срещна? Не. Срещнахме си се. Тя започна <рес> да вярва по теб или си беше по принцип Ами, протестант. имаше, имаше тази основа, вярвам. А, тоест, даже нали, тя ми е споделяла, че през целия си живот а, е усещала как нали, Бог е с нея по някакъв начин. Просто някакси, може би покрай мене стана нали, по-жива тая вяра. Не знам, Тия да Еми, да, не знам. Ах, че гнусно звучи на Не, бе, не, то си, то си естествени неща. Това е част от целият път, некак си. А между другото, толкова много хора от последните ми гости са вярващи. Не знам как ги навързах. Всеки втори човек тук на тази маса срещу мен говори за Бог. Пък аз винаги съм бил също много вярваш, но просто не го наричам, може би, Бог, mm. по-скоро Вселена, енергия. Да, то това е популярно течение. А, също не знам дали знаеш за тази нагласа Икигай японската. Чувал ли си? Чувал съм, да. Да, в нея е заложено, освен да си преследваш Съкровената мечта М. и така нататък. Да, да, ти споделяше, че са си доста дисциплиниран. А, Сема, да, да но също и ти е нужна вяра. И тази вяра може да е както в Бог, така и в енергия, така и знаеш ли къде, в твои предси. Ага. Това е интересно, защото ага. аз да кажем, доста се уповавам на личности от българската история. Да, да, ти си си от, отдавна така си запалена, си спомня, даже тук имаш близки. Да, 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 да. Даже беше, бе? Мисля, че точно така на един от... На една от сцените от българска рапсодия трябваше да ми я замазва. А, трябваше нещо да ти я е Защото да. съм бил със с потник, колко си спомням. Това е много <рък> интересно. Гледай къде ме върна. Какво, какво помниш от този филм? О, ме, не, в интересна истина, истината помня, че беше сполучлив филм. Че, че, че беше не лош български филм и целият процес беше, абе, беше много яко, беше много фън. Реално това ми да, беше първия... Ти беше... Първия сблъсък изобщо нали, с киното, което Значително беше много по отракан да. беше от мен, брат. Е, айде бе. не, не, аз си го спомням много добре. <сък> Честно. А, това... Абе, знаеш какво? Може би защото не, съм, съм, нямал надпис, знаеш. А! Ей, това е. Може би заради е, това е. И хората го усещаха да. и на снимачната площадка дори си го почушваха и аз направо се побърквах. Те, <сък> да. Еми, не е смисъл. Ами не, е, не, от завист, а <сък> да. от. А, не, ме, не, разбирате, че гъмси. Некомфорт, че не мога да постигна mm. това, което... Постигна. Ми не знам, не знам. Може би наистина е било заради това. Просто нека си... Аз, аз това си мисля и точно пък за киното. Някакси, че, че играта в киното, тя, тя се различава доста от играта в театъра, нали? И нека си... Нали, Натви сте подготвя доста добре, може би, за игра в театъра, но после, когато те види камерата и ти изведнъж си, нали, толкова експресивен, колкото трябва си на сцената, обаче всъщност, нали, камерата не го харесва и не го обича това нещо. И за мен е, като малък не бил в театъра толкова много човек. Това е било по-естествения начин на, на изразяване, отколкото за тебе, който това учиш се едно. Да. И, и това възпитат в тебе. Да, ми, не знам, интересно е. Интересно беше, беше много яко. Всъщност много приятен процес. Не имахме там разни майтапи с тебе. А, а, да, разни... а гласът ти кога излезе? Защото като те слушах сега преди няколко дни в зала едно, на НДК ми прав, бе имаш си глас. А... да не е. <сък> добър, да, бе, да. добър вадиш. Еми не знам, нещо, нещо, след, след пубертета ще да е било. Така да, да падне. На, на уроци нещо. Или... Ами, а... Ходих, не хода, за съжаление. За, за мое голямо съжаление, в момента не хода и пак и поради да липса на, на време. А, но иначе е много хубаво да, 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 за всеки един човек, който по някакъв начин се занимава с нещо свързано с пеене и говор. Изобщо да ходи на подобен тип уроци, защото просто ти се. Ти се отва. Истината е, че а, аз до ден днешен не пея много технично. И всъщност след един или два, например, концент, концерта подред, ако имаме два дена, яко ми се надира гърлото тук и така, защото пее. Пада ли много... ти гласа? Ми пада ми гласа, защото пее много от гърлото. То трябва да се пе да пееш тук от диафрагма, нали повече. И аз едно, ако се концентрирам супер много, за, анализа, стана си стойката и така нататък, успявам, т.е. пея по този начин, но когато съм на концерт, тия неща абсолютно ги забравям, никаква техника не гледам, никакво такова и после гласа ми е на ужас. Uh, т.е. приемно пеенето в високите при мен е по-скоро викане в тон, отколкото пеене, нали? което пък носи собствената си емоция. Те хората се кефат на това, гъде, И то готи. Обаче, всъщност не, не, е полезно. не, не е добре. Това е хубаво, нали? Сега те първо мисля пак да тръгна на, на уроци по пеене, да хода, защото, защото глас. Той ще ти трябва. Ще ми трябва за напред. Точно, да. А споредно с това, учиш ли някой инструмент? Ти си с китара Аз страшно някъде... съм се заребил по, по, продуциране. Съм седнал на, на тази програма на Ableton, на която всичко, всичко, си правиме и действам много сериозно. Там микс, мастър, тия понятия. Е, микс да? и мастър е последната, финалната, финалната част от производството на една песен аз по-скоро по първата част съм се, <laughs> съм се заребил, т.е. изграждането на, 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 музикалния гръбнак и на музиката. Се компози... е едно. Ком, Ми, композицията. Да, компози... точно така. Роби, примерно, Роби Никова, с който работиме, той е продуцент. Т.е. това, което правиме с него е, че сядаме и мислиме заедно музиката, нали, която ще бъде съответната песен, за която сме седнали нали, да мислим. И сега това ми е, това ми е новия, новия зор. Придрънквам на китарка, имам представа от пиано, е такива работи. Едно време, според мен, музиките са се правили предимно, така нали, с навлизането на демокрацията, особено, предимно вземаш някакъв бит от някъде. Mm. Вие така ли си правите песни? Не. Търсите ли битове от някъде? Не, не, по никакъв начин всичко си правиме си. Абсолютно враждам. всичко. Еми да, да. А... Добре, бе, как, как, идва тази идея за някаква мелодия? Това го обясни. Еми, то това е някакъв много як... То това е най-забавното и най-готиното от целия процес по убиването на, <съща> на молец. <съща> Изграждането и правенето на музика. Ние сега си гледаме да правим всяка година, ако можем по два пъти, такива кемпове, на които отиваме с различни музиканти и продуценти. И правиме активно музика. Е, сега бяхме в февруари месец началото, и в общини си направихме цялата музика, която ще излезе тази година и я имаме вече в общини. Еми, в смисъл, на базово демо ниво, т.е. има още много работа, но самите идеи и самата основа на музиката горе-долу е изградена. И ам, как се случва цялото нещо? Да, знам, то е някаква магия, в смисъл, ти може да се вдъхновиш от мога да намериш семпъл който те кефи, и т.е. някакво музикално парче което те кефи и вече почваш да си го дробиш, тук ще вземеш този звук, оттам ще вземеш този звук, нали, почваш да ги подреждаш, дали някой ще е нещо, ще, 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 дрънка на китарата с цел да измисли нещо и оп, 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 ще излезе някакво нещичко. Нещо... Се, си, смисъл, той процес е винаги, винаги те, винаги те изненадва, но на тия кемпове е много яко, защото е много интензивно. Се, си, ние имаме за цел там, обикновено са две или три станции и се разпределяме и имаме за цел до обяд и след обяд по една песен на станция. Тоест, това представи си, че значи поне 4 песни на ден трябва да се случат. В горе-долу завършен вид. Тоест, да имаш куплет, припев, втори куплет, бридж, припев, прием. И трябва 4 такива трака горе-долу да има. И се и действаме. И те са, не всички са най-сполучливите, но има и някакви гениални композиции. Сеща се цялото това нещо. Или приедно си почваш да филтрираш. От това ще взема, от, от тази песен ще взема тази част, тази песен ще взема тази част, ще ги събера три песни в едно, ще стане... Еди, какво си? Тук, Се... как си харесваш барабани, от другото, ако си някакво припяване а, ти а, допада. Точно, точно, точно. А кога идва текста? А текста не идва ли някой път преди музиката? Ми... А, рядко. Истината е, че често пъти най-готиният вариант е, ако може паралелно <laughs> да се създадат двете неща. Тоест, нали, ä, прави се музиката, правим музиката и веднага примерно правиме на, на, почти на фристайл някакви тейкове отгоре, пускаме, т.е. Пускам микрофон, пускаме микрофона, пускаме създадената до момента музика и почваме отгоре да следваше, да, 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 изпяваш някакви неща, някакви думи търсиш, някакви, мелодии и, по този начин, примерно, се роди бисера. Точно, точно така. В смисъл, пускаме микрофона и нещо по-поп и всичките въртенки, и си би се е така. И това е един много готин вариант. Често пъти това, което се случва, е, че на мъмбъл ги правим нещата. Тоест... Звъниш на юката, бе, това хресва ли ти? Не, не става, просто че в демото звучи по този начин. Сеща се, в демото, приемно имаш куплет, който куплет звучи, се се, няма, няма думи hmm. vlaughs, da, вътре. Da, da. И ти обаче после спрямо звучението, което си направил, почваш да го пълниш това нещо с думи, които има някакъв смисъл в тях вече. Често пъти е така, т.е. половината от траковете, които сме направили на кемпа, в общи линии са така, ще се или приедно измежду целия то мъмбъл една-две думи нещо да се, <laughs> да се разбира. И после вече нали, почваш да ги, да ги комбинираш. Ние истината е, че нали, доста пишем с силката. По някой път имаш готов текст. И направо, а, тук имах един текст, дето много ще влезе на този бит. скарвате ли се за влиз... текстове? Не, по никакъв начин. Тази... някой път твое да звучи по-добре от неговия или обратното и да... Не, не, наш, даже че много е... Винаги е много готин точно този креативен процес, защото ние много и двамата обичаме този, този медиум. А, писането и е много готино, когато нали, трептиме на една и съща вълна някакси и се, и се, допълваме в, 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 това, в, този творчески процес. Яко е много. Стараеш ли се за някакъв баланс в молец? т.е. да следвате някакво правило от порядъка на 50-50, да не се обиди другия? в участие, в, uh, примерно сега в една песен, винаги единия ще пее малко повече от другия. После гледате ли да компенсирате това в следващата? Не. не. Даже за първи път се сещам. Няма ли някакъв алгоритъм? Се... Ми, не, бе, не, не. То... То процес не е такъв, братле. Това, това, това би го упоручило даже по някакъв начин. То процес е както го, ако го чувстваш повече така, значи така трябва да стане. се. Испям глас, изпя го юката, което звучи по-добре, което повече влиза, то остава. Се, няма а такова... разменяте ли се? Примерно, като ти като пееш, ти си бисер някой път, може ли той да го изпее? Що да не може? Може, въпросът е, въпрос е, че специално тази част ти си бисер, моя глас звучи по-добре да го изпее по този начин. Се, се. А, и той го е пял, и сте преценили. Ми, че... Примерно да, само да. че морска сирена след това, той, е той, той. звучи по се, се. И. Мато -ма дори не. Смисъл, няма го това да седнем и сако е такова, сега се. се. Мисля, просто се усеща по този начин. Много е силно това. И, и така се случва. Тоест, то няма някаква сметка тук. Специално при творческия момент няма, няма такова пресмятане на. Вие сте супер близки за силката, наистина. Не само нали, като, като приятелство, със сигурност, но и като присъствие и енергия на. Не, сцена. не сме братя. <съща> като енергия и присъствие <съща> на сцената. Много дуети, ти знаеш, че рано или късно се разделят. Мислиш mm -hmm. че такъв м сценарий е възможен и ти да поемеш по някакъв индивидуален път в това, което правиш? Не, не мисля, че би имало смисъл. Просто защото това да работиш с съмисленици е много, много полезен процес за тебе като личност. <laughs> Дори а... т.е. не знам дали се изразих Ясно, но въобще не има в предвид, че често пъти, когато, когато твориш сам, ти се съобразяваш само с тебе и само с твоето си мнение за това как трябва да изглеждат нещата. А, което е много свободно и звучи романтично по някакъв начин. Защо? Защото а, е по-егоистично и защото можеш да си подхраниш своето собствено желание за някакви неща. Обаче това да работиш в екип е сто пъти по-ценно, най-малкото, защото той е като конете, дето е сам дърпа нали, за един, ма двама дърпа за четири. В общи и процесът е същия. Тоест много повече идеи се... Процесът минава през много повече идеи, много повече качествени. И особено ако, ако успееш нали, да загърбиш това его в процеса на, на правене на музика, в крайна сметка ти не държиш на твоята идея, а ти държиш на добрата идея. Това е концепция от а, един много известен а, продуцент с една голяма бяла брада, Рик Рубин. А, не знам дали го знаеш. Той в община е продуцирал последните 50 години всичко, което си слушал. А, в Америка, почти. Uh, но наистина, това, което казва той е, че е много важно, когато влезеш в една стая с екип да правите музика, да не, да не държиш на твоята идея, а да държиш на добрата идея. А добрата идея се определя от, от колектива. И... А ако колектива не е на едно мнение, кой има финалната дума? Ми не знам. Не знам. Това е интересен момент. Не знам, допитваш се до други хора, правиш две дема, които звучат по два различни начина. Пускаш го на хората Приятели, си. Приятели, на Крит Захариев, да, сигурно. Да. Кой тук... е такъв поч? И в крайна сметка се стига до някакво решение. Няма, няма момента на, на драмата и на това некои да си... Да, я знам. Не бе, истината е, че имаше, имало, среща, имало е някакви моменти, дето аз съм бил такъв, ей, са тук как ще, ще звучи по-добре, ако приедно е така беше, сеща. Обаче съм такъв, аре, карай, нали, мисъл, Окей, okay, не, не е такова. Тоест, естествено, че, че, че в процеса на, на творчество, както във всеки един процес на комуникация, има, има динамика. Сещаш ли се? И то той е динамично и е емоционално, винаги. Въпросът е, че тя тази динамика никога не е с. В смисъл, дори това ти да се откажеш от твоята идея, защото мислиш, че така ще звучи. Въпреки, че мислиш, че така ще звучи по-яко, то не е драматично и не е, не, не, не е негативно заредено. Позвате ли плейбек? Плейбек не. Сингбек да. Налагал ли се е някой път, ако някой няма глас от вас или нещо такова? Еми, не, не сме го правили, въпреки че понек път много ми се е иска. <си си> много заморен тук. Не? не, бе, особено декември месец, братле, те са фирмени партита, те са неща, 100 хиляди такова и декември месец наистина, наистина ми се е искало. Не сме, не сме го правили все още. Не мисли, че ще стигнем до там да го правиме. Сингбек в общение означава подложка, плейбек означава да изпят uh -huh. вместо тебе. Uh -huh. Истината е, че то не е толкова страшно. В момента по-голямата част от артистите, които са популярни, го правят и просто дори пеят отгоре и на никой не му прави лошо впечатление. Се, той да. си върви, както се едно си го пусна от YouTube, да, Имаш но, микрофон, пееш отгоре, когато искаш няма, пееш, когато не искаш не пееш. Се, няма много голяма критичност да. в това нещо. Няма, да, няма. Аз лично не съм точно супер фен на това. Мудра страна се е тази. Смисъл, ако става купона, ако хората се забавляват, ако това работи за хората, които те слушат, какъв е проблем. Аз ще върна и за 2023 година, понеже е много възло в, в живота ти, но искам да си продължа питанката за чувството на сцената. Mm. Направи ми впечатление в шоуто ви в зала едно на НДК, юлката на мисля, че на чая тази песен, то се разпадна. Mm. Той направил не знам, беше някак, Все едно нещо го е обладало, разбираш ли, сълзи ли потехо не мога да ти кажа. А, имаш ли такива моменти, в които наистина вече тук всичко тече и mm. дори губиш контрол? Еми се, ние сме емоционални момчета, ние сме емоционални хора. Първото, което е, и си стоим за това, и е много смешно, когато мъжете се правят, че не са емоционални. Това е много. Ой, ние ревем като Но то е много смешно. То е, то е смешно, защото е ясно, че не е веро. Uh, но ние не се правим и сме емоционални и не се срамуваме от това по някакъв начин, дори напротив. Uh, кефим се на това. И, и да, преживяваме някакви неща на сцената. И това е яко хора. То най-малкото, най приближава човека, сещаш ли си. Мисло, в момент, когато видиш, че някой е емоционален пред тебе, ти ставаш по-близък до него автомат автоматично ти сме близки. Когато аз мога да съм емоционален пред тебе, ние значи сме близки. Сещаш ли си? Докато пееш, той е си плакал. Случва ми се, със сигурност. Случва ми се. Даже не веднъж. Ма то е някакво нормално нещо. Ти не, ти не можеш и не би трябвало да оставаш безразличен към изкуството. Факт. Факт. Просто има някои изпълнители, които не гледат на изкуството. Да, по този начин. Защ, защо не плачеш, когато пееш? Това е въпроса, не обратното. Защо не ти въздейства, когато отидеш на, на, на изложба и видиш някаква невероятна картина? Не е въпроса, защо го правиш. Прав си, абсолютно. Нямам какво да допълня <laughs> по тази тема. За 2023 за мен... Така от страни като гледам, това ти е супер възлова година в живота. Имате страхотен успех на наградите BG радио с 4 от 6 възможни статуетки, които вие направо сте сцепили. Добавяме това и това, че предлагаш брак на приятелката си. Това ли е най- възловата година до сега в живота ти? Ох, мяс, всяка година си мисля, че... Мисля, всяка година... Нека си такова едно надграждане се случи, че всяка година ми е най- възловата година. Но да, за... до момента 23-та беше наистина някакъв някакъв връх. <сък> Звучиш като един човек, който направо вече е постигнал всичко, разбираш. Не, по никакъв начин. По никакъв начин не е така. Даже сме много далече от това да сме постигнали всичко. Има толкова много още неща за, да, да, ма. за изработване и Любов. Ма Матраве... тя кариерата е преходна, братле. Любовта е супер. Той тя е по Но, но, но те първа предстои цялото това приключение, в което се впускаме. Тоест, ние сме на първите стъпки на това нещо. Те първа ще се женим, камо ли още колко неща, нали? След това. А, кариерата, са, е има, утре а няма. Мисля, супер е, че в момента се намирам в това място. Аз много съм щастлив и много съм благодарен за това, но не ми се остава тук за дълго. Тоест. Сега има още много, много красиви неща, които, които те първо има да се случват. Как един вярваш човек, като теб избира човека до себе си? И дори прави решението на такава крехка възраст от 25, понеже знаеш в какво време живеем, хората спряха и да се женят вече. И ми да, защото да, 70% се развежда тега. М -м -м. ситуация. Но как, как избираш ти човека до себе си? Съгласуваш ли го някак с оня горе? Естествено, да. Естествено, то... Ми вярвам, както всеки един друг човек избира човека до себе си. Просто го обичам този човек и, и решавам, че вече е време да. се за следващата стъпка, защото другото си е детско. То се то е за, за. готино е, готино е, но, но в дългосрочния план на нещата не е. не е, не е качество. И. И така, естествено, че, че го съгласувам и с, и с Бога, и, и си говорим и с, с, с нея супер много за тия неща, и се вълнуваме, и се радваме, и си споделяме. То си е някакъв процес, много готин процес. Ей, сега след 2-3 месеца сватба. И да? Къде ще бъде? А, тайна. А, <laughs> не, не, е, без такива. <laughs> <Бесткият>, не. <laughs> да, не вярвам си, не е на най-скъпото заведение в София. Някакси не ти отива. Да. Според мен ще е нещо крайно альтернативно. <laughs> Добре, а за следващата пък стъпка? Мислил ли Примерно. Много е ясно. От, много ти харесвам е, това <laughs> начина на изкъс. въобще не ме дразни, разбираш ли? Ти говориш като мръсен гаден шоп и не ме дразни. Верно е, верно е. Да, да, естествено. Говорим си, мислим и за това. Сега не сме се разбързали твърде много, но няма да му даваме и... стоп, да я знам. Кеф се. Аз много обичам деца. Страшно много обичам деца и... Знам, че и моите ще си ги обичам страшно, много. Искаме да се напаснем с, с приятелите и, <съща> и такова. Вземате <съща> да гледам... си две години пауза. И, и... Да, да ги гледаме заедно, защото, защото аз така съм израснал. Аз съм имал такива приятели от детството, които до ден днешен буквално съм... сме си близки. И, и, то някак си цялата компания нали, на, на, моите приятели, лека по лека почнахме -Поп да се поустановяваме, да се положенваме, да такова. И нали, натурално е всички нали, следващата стъпка, лека по лека да дойде и тя. Това няма да е веднага, но... но, искаме да се напаснем и да ходим по-стам къмпинги, работи. Това е готино, защото един отговорник има. Сега един отговорник, шест деца занимава той два. Часа после тия да пие бира, това е. Еми, да. аз, аз съм го измислил. Да, ти гледаш на децата просто като развитие на ця, Еми, целия да, семейен да. живот. Да, бе, да. О, яко, Крис. Брат, уникално наистина беше това, че ми гостува и говорихме за толкова много неща. Има ли нещо, което не сме споменали? И искаш да кажеш. А, да, да, има със сигурност. Тая година много грандиозно нещо, Арена Армец ще пълниме. Ах, което е. Ве, да, ве. Арена София вече, но Арена Армец я наричаме ние, защото Арена София за никой нищо не означава. <съща> да По принцип! Да. <съща> По принцип <съща> далата си свикнали, Армец и това е. А, Датата е. 21 ноември. 21 ноември, Арена Армец, Молец, страшна работа, страшен купон, готвим се и. Ще наистина, който е бил на миналогодишното турне, знае какви неща правим. Опитваме се да по, по много артистичен начин да, да достигнем до хората на повече от. на повече сетива, а не, само, не само да слушат музика, има, има и танци, има. и актьори, има. А, визуализации невероятни mm. и така нататък. Нали? Всичко е. Нека си спектъра сме се опитали тази година още повече. ще да се надгради, над, Надгради, надгради, надгради. надгради шоуто <laughs> от НДК. Със сигурност, със сигурност. Не, то даже НДК е тотално друг стил. Друг, друг стил, да, друг, друг подход. Тук ще е повече парти, да разбирам. Ми, не, концерт ще е, братле. Концерт, то, като отидеш на концерт на Кендри Кламар, парти ле? Не, ама е спектакъл. Е, такова ще е. Аз от сега е си букна дапта. Да, да, да. Със сигурност. Да. Така че, благодаря ти. Този балони покарат. няма да има, няма да е купа. Колко зрители е, събира Арена София? 15-ка може ли да 14-15, да. 14-15 вече и зависи от големината на сцената, от такъв тип неща, но. Мале, човек, това е скандал, в смисъл, Вие сте тотален mm. прецедент. Това е велико. Откътено, брат, Браве, нямате 39. Ти лут ли си, mm. бе, човек? Юката, твой набор ли е? по-малък. Юлката е 0-0. Той е 0-0. Е <laughs> той... е той... на 24 брат е пълни Арена Армеец. Yeah, аз съм скандализиран. Ну, арена София. Велики сте. Велики сте, Крис. Азика. Беше уникално. Ево, чеф, и... Беше ми дравно. Последни думи за зрителите ми и аз да затворя. И е ми какво да кажа? Дами, дами, и господа, обичайте се, бъдете обичани, творете, радвайте се на живота, хубав е, не е лош, прета се оплаквате на омраза, кацемрънка. И така, хубави са нещата. Скъпи приятели, ако този епизод на едно на едно поредицата ви е харесал, може да цъкнете един абонамент на канала и разбира се, една камбанка, за да може аз да съм стимулиран, да каня все по-интересни гости. Въпреки че сега с този тук вдигнахме доста летвата. А ако бъде вече много се кефите, ма наистина много искате да подпомогнете процесите, които се случват в Мазел в Студентски град. Начинът е с членство в Клуб Лъв, моята затворена дискорд група с мои симпатизанти, както и дарения в Revolut, PayPal, както и с YouTube бутона Thanks. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, смисъл има. Чао. Ко се смежи? Не е добре го каза, това е. го да